Смятам, че темата е много сериозна и тя не трябва да предизвиква смях. Просто всички трябва да имаме малко търпение. Това е един сериозен анализ и сериозен доклад. Аз и друг път съм имала възможност да споделя с вас, че ние не бива да повтаряме стари грешки. Ще припомня само, че имаше една прогноза за стартирането на проекта Белене през далечната 2003 и 2004 година, като прогноза казваше, че през 2010 ще има режим на ток. Нали, не искаме да се стига до подобни ситуации. Аз поне като министър на енергетиката и моите колеги от Български енергиен холдинг не желаем подобни прогнози. Затова доклада на БАН ще бъде готов всеки един момент и първите, които ще разберете какво пише в него, ще бъдете вие, обещавам ви. Това ще стане съвсем скоро тези дни. А вие защо го върнахте всъщност доклада за преработка? Какво имаше в него, което ви смути? Доклада не е върнат. Имаше един междинен доклад, който междинен доклад даваше определени сценарии, определени комбинации, така че това е доклад, който беше междинен и който включваше определени анализи до този етап. От тук нататък предстои да бъде представен окончателният доклад, който вие ще имате възможност да видите. В него има всички сценарии, включително и тези сценарии с 90-те комбинации, които бяха представени в междинния доклад. Абсолютно всичко ще видите в доклад. А ще бъде ли обявен целият доклад, защото от БАН казаха, че имат клауза за конфиденциалност? Ами вие знаете, че страна по договор е Българският енергиен холдинг. Има клауза за конфиденциалност, тя важи и за двете страни, но това е въпрос, който е изключително важен. И ние, разбира се, ще оповестим и надявам се Българската академия на науките, с разрешението на възложителя, разбира се, на БЕХ, да оповести резултатите от доклада, така че те да станат достояние на българската общественост. Ние няма какво да крием. Това, което трябва да направим ние, по най-добрият начин да оползотворим това, което притежаваме. А то е площадка за 1,5 милиарда, оборудване за 1,176 милиона, всички разрешителни за този проект, включително и нотификация пред Европейската комисия. Това е, което трябва да направят едни отговорни управленци, така смятам аз. Госпожо министър, отново не буди ли смях? За втори път говорим за нещо смешно. Да има 90 варианта, 90 сценария в един доклад на БАН. В различните варианти има 90 комбинации. Това са финансови модели, математически модели, които може би колегите от БАН ще ви обяснят по-добре. Но не виждам защо трябва това да бъде смешно. Но от 10 години анализираме Белене и нейната финансова състоятелност или несъстоятелност. Аз за последните 10 или 15 години не мога да отговарям. Аз отговарям за това, което се случва сега. Знаете кога стана факт решението на Международния търговски арбитраж. Знаете, че по възможно най-бързия начин намерихме, смятам, най-доброто решение за България в тази ситуация. В резултат на преговорите спестихме 90 милиона от лихви на българските данъкоплатци. Не си спомням назад във времето, последните 10 или 15 години, да е имало подобни резултати. Така че още малко търпение. Ще помоля за още малко търпение. Ние също искаме час по-скоро да станат ясни тези анализи на Българската академия на науките. Екипа на БАН е изключително сериозен. Мисля, че работят в екипа представители на 7 института на Българската академия на науките. Но опитали са се колегите да направят един много обширен, мотивиран доклад с най-възможно най-голям брой сценарии и варианти. Така че това да бъде една базова информация, която да ни послужи при бъдещи преговори. Там за нас е важно да видим коя е червената линия, до която не можем да прекрачим при едни преговори за реализация или за това да не се реализира този проект. И трябва да знаем кои са най-оптималните сценарии, ако има такива. Очевидно има и този доклад дава информация за това, ще даде такава информация, за това, че са разработени всички възможни сценарии при различните модели на финансиране, при различно акционерно участие в една такава проектна компания, каквато знаете, че ние имаме намерение да бъде създадена и съответно да бъдат направени опити, тя да бъде приватизирана или да бъде намерен инвеститор стратегически, който да се включи, ако се реализира този проект. Но това е, което... А до къде стигна създаването на проектната компания? Бяхте казали, че към края на годината. Проектната компания, ние сме готови с чисто счетоводните анализи, но нека да станат факт резултатите на БАН, нека да ги обсъдим с всички заинтересовани страни. По най-бързият начин имаме готовност тази компания да бъде създадена, тъй като ние сме анализирали всички активи, всички пасиви, знаем за какво става въпрос. Просто ще бъде въпрос, може би, на седмица-две, отделянето на тези активи и обособяването им в отделна проектна компания. А как се гледа на предложението на Росатом за евентуално инвестиране в строителство, в изграждането на Белене по модела на унгарската централа?
Ами вижте, ние не изключваме нито един вариант. Както вече споменах, за нас е важно да се намери най-доброто решение за България. С общи усилия, с експертизата на абсолютно всички представители на различни политически сили, на различни браншови организации, за нас е важно да намерим най-доброто решение за България. Така че ние не изключваме нито един вариант. Нека да видим какво ще покажат анализите, нека да видим какво ще покажат различните финансови модели и ще вървим в посоката, която е най-правилна и най-добра за България.